Kannst du Bordkarte? No, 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 no. Weg, weg. Ти ми е много интересно. Thank you.
Here be problem. Тук миналата година с Петър го гледахме на кошия. Това не е тетрапот, няма спиране. Няма скръчка, няма нищо. Няма, гърна, гърна краката и път стане. Няма. Тук всички ти... Зеления съм го снимал, как ще да се обърне и тук не е истина направо. Ще качи стоп.